В новия епизод на Бизнес Видео подкаста си говорим за тенденциите на пазара на недвижими имоти през 2022 година. Мой гост е Ралица Ценова. С нея ще коментираме в продължение на цял час една от темите, които ви вълнуват и мен, и нея, и вас най-много, а именно как се развива пазарът на жилища. Здравей, Ралица! Много ти благодаря, че си гост в Бизнес Видео подкаста. Наистина, това е една от винаги най-интересните теми за нас, като хора, които се вълнуваме постоянно от имотния пазар, дали ще купуваме, дали ще продаваме жилище, какви са тенденциите. Нека да започнем така с малко по-обща информация за това какво се случва през 2022 година, от началото до сега. Аз първо ти благодаря за поканата. За мен също е удоволствие да съм тук и доколкото мога да дам полезност на хората, защото знам, че наистина темата е много наболяла. Знам, че недвижимите имоти са сектор, който повлиява много отрасли в икономиката и който пък е една сигнална лампа, която много често показва какво предстои от тук нататък да се случи. Всички знаем, че при предишните сътресения, да кажем, икономически, винаги пазара на недвижими имоти е един от първите отрасли, които го отразяват и така ни карат да бъдем внимателни в под една или друга форма. Сега в момента пазара е изключително динамичен, несигурен, волатилен, див, както аз обичам да го наричам, защото много неща рефлектираха последно време. Първо, че има назряло напрежение. Аз имам клиенти и познати, които от 7 години насам, всеки път като ме видят, ме питат кога ще се спука балона. И първо, че в хората има едно очакване, че рано или късно ще има нов цикъл на пазара, който вече няма да е възходящ. И това внася едно допълнително напрежение. И особено пък икономическите и въобще световни геополитически фактори много силно рефлектират пазара на недвижими имоти пряко. Първо беше кризата с коронавируса. Тя за щастие на този отрасъл се отрази позитивно. Много хора усетиха необходимостта от смяна на жилището, защото ако допреди това жилището беше място, на което да се прибираш, място, на което да спиш, докато живота тече навън, коронавируса и мерките, които се взимаха тогава, коренно промени това възприятие. И за много хора в момента жилището е и работно място, и социално място. В общи линии всички социални контакти се установяваха на тая територия. И хората усетиха, че имат нужда от повече пространство, а не просто от една спалня и една кухня, където да се хранят и баня с туалетна. Това така заяви едни нови тенденции на пазара. А сега след и войната в Украина, нали, следващото сътресение в световен геополитически план, то също повлия много. Нали, ние тепърва ще се говорим с теб през 101 час по какви начини, но то също така разтресе пазара този път в позитивна посока от гледна точка на нарастване на цени, но в не толкова позитивна от гледна точка на настроение и най-вече сигурност. Да, ти каза нещо много важно за коронавирусната пандемия, че хората са започнали да гледат по друг начин на жилището си. Как са се променили приоритетите, критериите за купувачите на имоти? Какво се наблюдава през последните няколко години? Все пак каза, че имало и раздвижване на пазара от това, че хората започват да търсят нещо по-различно. Безспорно имаше ръст в търсенето на недвижими имоти покрай коронавируса и всичките локдауни, не се сещам за български заместител на тая дума, времето, в което трябваше да стоим затворени в къщи. Всъщност, ако трябва да съм честна, аз не съм спирала да работя през нито един от тия периоди, когато всички магазини и други институции бяха затворени, защото хората наистина имаха крещяща нужда от повече пространство и не спираха да търсят, имоти. Може би имаше едни две седмици само в началото, след първото затваряне март месец, когато хората бяха в паника, нали, все още не знаеха какво ще се случва изобщо, но след втората седмица отново нещата почнаха да се движат, каже рече по-старо, а в последствие вече след отварянето и с много по-големи мащабни темпове. Тоест, въпреки цялата несигурност, която е имало тогава по време на коронавирусната пандемия, хората започват да търсят имоти повече. Търсенето ами да, нараства. Да, защото то има много аспекти цялото нещо. Аз включително четах една статистика, че е нараснал броя на разводите вследствие на затварянията. И колкото на по-тясно пространство са затворени хората, толкова повече дискомфорт и напрежение се натрупва, защото това всъщност е от една страна тотална смяна в начина на живот. Нали, ти си свикнал да излизаш, да се разхождаш, да се на чист въздух, да общуваш, а в един момент си затворен между четири стени и това, нали, от една страна повишава напрежението. И ако това пространство е малко, то допълнително напряга
цялата обстановка и всъщност вследствие на коронавируса хората, особено семействата, започнаха да търсят по-големи жилища с по-голям брой спални, така че да могат да си подсигурят и работно пространство изолирано, защото тези, които имат деца, видяха, че няма как да работиш в, на масата в хола и да очакваш, че децата ще се играят в тяхната стая. Нали, това е абсурдно. Те са неконтролируеми, идват, вдигат шум, пречат. Така че хората потърсиха жилища, в които да могат да обособят работно пространство. В същото време пък, нали, да е комфортно на всички, защото пък и учениците бяха онлайн, те имаха нужда от тяхно си пространство. По-големи жилища. Това беше, ако трябва да резюмираме с няколко думи, тенденцията, която наложи коронавируса. И също така, втората тенденция е на къщи извън града. В около и извън града. Да, отчетахме покачване. Нали, не смея да кажа драстично, но определено, тъй като има една тенденция, зародила се още преди няколко години, на която аз казвам антиглобализация, че всъщност обратно на основното течение, че всички хора се местят в големите градове, всъщност има доста хора, повечето от които, нали, добре образовани, с хубава работа и добри доходи, които избират напротив да избягат от... От шума, мръсотията и забързаното ежедневие в градовете. Тази тенденция се позасили отново с оглед на това да осигурят семействата повече пространство. На колко километра от големите градове обаче се склони да търсят жилище? Какъв е техния периметър? Максимум час път от града. Да. Така мога да го дефинирам. Максимум час път от града. Да кажем, че на около 50 км, нали, има и авантюристи, които, нали, те вече обаче са плод на едно друго течение, да избягат от системата, да започнат сами да произвеждат храната, която ядат. Нали. Те са по-склонни да бъдат по-далеч от градовете. Докато тези, които искат да запазят социалния живот в градовете, по-скоро не се отдалечават на повече от 50 км и на не повече от час път от града. И на фона на това нарастващо търсене, какво беше предлагането? Предлагането на къщи специално около градовете винаги е било по-голямо от търсенето. Да. Именно под въздействието на глобализационните процеси. Не мога да кажа, че търсенето изпревари предлагането. В никакъв случай. Нали, отчетохме покачване в това търсене, но то не е било драстично и не е било нещо, което да завърти пазара и да наложи нова тенденция. Имаше ли обаче изпреварване на търсенето в големите градове на апартаменти? На апартаменти, да, на апартаменти. Защото до момента инвеститорите проектираха предимно стандартни жилища, повече двустайни, повече тристайни и по-малко 4 многостайни апартаменти. И честно казвам, се усети дефицит на такъв вид жилища, докато инвеститорите не промениха... Не се настроиха спрямо търсенето, да, и не започнаха да предлагат и такъв продукт. Добре, наскоро четох един анализ, в който пишеше, че хората търсят повече тристайни апартаменти и двустайни, отколкото четиристайни. Да, безспорно е така. Да. Безспорно е така. Просто процента хора, които търсят четиристайни, се увеличи не до там, че да изпреварите, ако и търсят тристайни, защото това все пак е свързано и с определен бюджет, който трябва да могат да постигнат. Нали? Предполагам, че всеки, който търси тристайен апартамент, няма нищо против да купи четиристайен. Въпросът е обаче, че там вече говорим за друг бюджет и не на всеки му стига бюджета за по-голяма площ. Няма как да не си говорим и за цени на имоти общо взето. Това е един от въпросите, които са най-така вълнуващи за хората, които ни гледат и ни слушат. Как се промениха цените в пандемията и сега покрай войната в Украйна, строителството новото? През пандемията, поради засиленото търсене и динамичния пазар, цените отчетоха ръст. Въобще не малък. Изненадващото е, че от миналата година, ноември-декември месец насам, ръста се засили многократно вече под влияние на инфлацията, която е причинена до голяма степен от една страна от коронавируса, защото първото поскъпване, което се усети най-ярко на пазара на недвижими имоти, беше увеличението на цената на желязото. Тя започна да се увеличава още миналата година, май месец. Тогава беше първото драстично увеличение, много преди да започне войната в Украйна. И всъщност най-логичното обяснение за това беше, че всъщност фабриките бяха престанали да произвеждат желязо заради коронавируса и технологичните процеси там. И впоследствие, когато икономиките заработиха отново с пълна сила, най-вече китайската, те погълнаха всички запаси от желязо. И докато те се компенсират от новото производство, това създаде вакуум на пазара и доведе до драстично покачване. Говорим за цени по 2,5 от това, което беше.
Така че това неминуемо рефлектира върху цените на имотите, защото знаеш, че желязото е основна суровина в строителството. Та това беше първото увеличение, което не се дължеше на, на фактор търсене-предлагане. До тогава увеличението вървеше плавно на база на засилващото се търсене и на база на лесното кредитиране и намаляващите лихвени проценти. Но покачването на цената на желязото беше първия процес, който е по-скоро инфлационен и влияе под друга форма и под друг ъгъл. Впоследствие вече покрай кризата, войната в Украйна, Украйна се оказа, че един от най... Оказа се за мен, защото не съм го знала преди това, иначе за останалите не е било някаква изненада, предполагам. Че всъщност тя е най-големият доставчик на желязо за България. Така е, да. И при блокирането на нейния износ, въобще това създаде още по-силен вакуум. Да, не случайно видяхме такива затруднения, особено пък с новото строителство. Аз затова и ти зададох така въпроса, защото пък сега е интересно. Хората, които, например, са си купили вече или са решили да инвестират в имот на зелено, те първо трябва да има строителство, има изчакване, предполагам. Ами, то е по други причини, ще стигнем и до там, но в общи линии последното, което исках да добавя по темата с желязото от Украйна, беше, че дори и да имаше запаси в България, тази обстановка създаде среда подходяща за спекулации и доставчиците, макар че имаха желязо на склад, повишаваха цените, за да се възползват максимално от ситуацията. Тоест, казваме си директно, спекулация има. Имаше. Сега вече нещата се нормализираха от към доставки на строителни материали. Дори желязото започна да поевтинява. Въпросът е, че дали доведе това до забавяне? Мисля, че ти ме беше попитала. Не можем да кажем, че е някакво невероятно забавяне. Може би не повече от 2-3 седмици и то в някакви конкретни периоди. Определено не е довело до някакви дълги забавяния. Тези 2-3 седмични забавяния са предвидени в времето за строителен процес и инвеститорите ги предвиждат и в договорите си. Добре, какво следва от нормализирането на доставките? Как да го разбираме? Ами, че няма риск за строителния процес, всъщност, че материали има на пазара. Въпросът вече е в тяхната цена, защото пък увеличаващата се цена на материалите постави в много неудобно положение голяма част от инвеститорите, особено тези, които бяха продали на зелено по-голямата част от апартаментите. И знаеш, нали, вие медиите отразихте достатъчно нагледно до какво доведе това. Доведе до това инвеститори да развалят вече сключени договори, да покачват цени на хора, които вече са влезли в сделка чрез предварителен договор. Да, това беше един особен момент. Видяхме го наистина. И този момент продължава, за жалост. Този момент продължава и... В този случай какви са вариантите за инвеститорите? За инвеститорите ли? Ми вариант едно да запазят договорите и цените по този начин и да понесат те риска. Всъщност то дори не е риск, то е сигурна загуба. Но не всеки инвеститор има ресурса това нещо да го постигне. И единият им вариант е да оставят недовършена сграда, другият им вариант е да увеличат цените по време на строителството. Малко са инвеститорите, които могат да си позволят да поемат този буфер. Да. Колко са склонни да инвестират хората в нови жилища, в имоти сега в тези времена? Ми, колко са склонни... Пак въпросът е малко... Зависи от фактори, предполагам. Да, зависи. Да. Има няколко страни и измерения. Аз мога да кажа като цена на квадратен метър, но това е супер субективно, защото във всеки един район цената на квадратен метър е различна. Освен това, аз не харесвам понятието цена на квадратен метър, защото знаеш, че на пазара има няколко вида жилища. Има ново строителство, има старо строителство, има панелни сгради. При тях квадратурата се определя по различен начин. При едните имаш общи части, при другите нямаш заложени такива. Затова за мен цена на квадратен метър е твърде имагинерно понятие и много наивно да гледаме само цена на квадратен метър. В общи линии това, което аз забелязвам като тенденция е, че търсенето се охлажда преди и то най-вече заради този феномен, ако можем така да го наречем пазарен в, с новото строителство и увеличението на вече продадени имоти. Всъщност този факт накара хората да губят доверие в новото строителство и тъй като много хора го използваха като инструмент за спасение от инфлацията,
т.е. купуваха имоти с цел тяхната цена да се повишава и от това да компенсират инфлацията. Но при положение, че ти купуваш имот на една цена сега и не знаеш тя колко може да се увеличи, докато бъде завършена сградата, това ги накара да не намират вече новото строителство като добър инструмент. Да, и толкова привлекателен за спасяване на спестяванията си. По-скоро готовите имоти дават тая гаранция. Да. И заради това наблюдаваме отлив специално от интереса към ново строителство. Доста се забавиха сделките в новото строителство. Има въпреки това инвеститори, които дават гаранции. Има различни юридически форми за гарантиране на цена до края на строителството, но това вече пак е... Има няколко различни измерения, по-скоро консултация с добър брокер би решила този въпрос. Това е много важен въпрос и като казваш, че не си много така привързана към термина цена на квадратен метър. Да. Как според тебе трябва да се формира адекватно пазарната цена на един имот? Индивидуално. Нали? Остава се цената на квадратен метър, но конкретно за това жилище. Да. А не цена на квадратен метър за район. Нали, ако говорим за цена на квадратен метър в район, ние трябва да направим три подразделения за три различни типа строителство. Нали, в този случай съм съгласна. Да. Но е твърде генерално да се обобщава. В Кориони предпочитат хората да си купуват жилища. Остава ли, остават ли критериите като добра комуникация, като основен критерий, да, местоположение, да е така по-хубав район, да има природа, парк? Безспорно, тези фактори винаги влияят, но допреди последното покачване на цените, когато все още имаше масова психоза за покупка на жилища и буквално хората купуваха всичко, всичко наистина, има няколко новоразвиващи се района, които остават предпочитани, най-вече заради по-низките цени. Малинова долина е един такъв район. Овча купел в частта, която е около Нов български университет, също е един район, който вече можем да кажем, че на около 50% разви потенциала си, но има още 50, които те първо предстоят. Иначе остават и старите добре утвърдени райони. Да. Те обаче имат по-малък брой сделки заради по-малкото свободни парцели там и заради по-малкото количество ново строителство. Добре, може ли да ни кажеш какво е привлекателното на район като или на квартал като Малинова долина, например? Привлекателното най-вече е цената. Можеш да купиш сега жилище ефтино, което след няколко години ще бъде на драстично по-висока цена. Не само заради тренда на покачване на цените в дългосрочен план, ами заради развитието на района и инфраструктурата там. Защото ти сега си купуваш жилище, което е примерно близо до една ливада гола, но след 5 години там вече ще имаш булевард, ще имаш детски градини, ще имаш детски площадки. И това повишава качеството на живот и съответно го причислява към районите с добра инфраструктура. Структура, предпочитане за живеене. Това е основното, което тласка хората натам. Другото, което е, че специално в Малинова долина, позитивното, което аз забелязвам, е, че институциите по-добре са се свършили работата по отношение на градоустройството. Ако трябва да сравняваме, примерно, с Манастирски ливади Запад, който е, може би, най-кошмарното място в София от към инфраструктура на района. Там улиците са изключително тесни, на места няма тротуари, няма никакви детски площадки. Не, веднъж не виждали репортажи, в които хората се оплакват, че от години са там и няма кой да оправи инфраструктурата. Точно така, има черни пътища все още. Все още има такива. Липсват детски градини. Там просто градоустройствено най-зле планирания, ако въобще може да се говори за някакво планиране район. Докато виждам как това нещо се избягва в Малинова долина. Там има влязла улична регулация, строят се широки булеварди с хубави тротуари, има предвидени места за детски градини и освен това района се очертава, когато вече е в готов градоустройствен вид, да бъде доста комуникативен, защото има бърз достъп до околовръстнатен път, до Витоша, надолу пък към центъра, така че. Все по-търсени ли са и имотите, които така могат да бъдат закупени с гараж или с паркомясто? Да, все повече хора узряват за това, че когато се купуваш имот, задължително трябва да се купиш и паркомясто. Ако купиш по-голям имот, две. Да, особено за големите градове, в които това става все по-сериозен проблем да имаш къде да паркираш. Да.
то просто е някакъв кошмар. И тъй като ние си говорим сега за Малинова долина и за София, нека да разширим малко периметъра в страната с другите големи градове, за които имаш наблюдение със сигурност. Mm-hmm. Там какви са тенденциите в Пловдив, Варна, Бургас, по-предпочитаните така големи градове у нас? Mm-hmm. В общи линии тенденциите следват столицата. Винаги е така, като маржовете на покачване обикновено, нали, ако ги сложим процентно, при тях като абсолютна стойност идват по-малко заради по-ниската изначална цена. Но във Варна се сключва се сключват голям брой сделки. Тя дори може би спреварва малко по ръст сделките в София. Бургас, да кажем, че задържа нивото от миналата година. Как си го обясняваш това с Варна? Като развитие. Да. Предвид, че аз самата съм от Варна, имам някакви преки наблюдения. Варна и София, между другото, това неотдавна го бях чела като статистика, че те са единствените градове, които нямат намаляващо население в България, а напротив е постоянно увеличаващо се населението. Те действат като притегателен център, защото изследвала съм защо Пловдив не е един от тия градове, защото според мен, нали, това беше много интересно. Да, беше феномен за мен, как така град с толкова много индустрия и толкова много предприятия всъщност няма постоянно увеличаващо се население и как така цените на имотите не нарастваха така бързо, както примерно в София и във Варна и в Бургас. И достигнах до изводи, всъщност, понеже чисто географски, ако щеш, Варна не е концентричен град. Тя е отрязана от едната страна от море. И когато ти искаш да си близо до града, де-факто 50% от територията я губиш. София има от едната страна Витоша и горе-долу по същия начин, докато Пловдив се намира на равно поле, да, да го наричам, да, в низина. И тъй като има доста селца около Пловдив, хората много често предпочитат да си направят хубави къщи там, защото инфраструктурата е добра и много бързо стигат до града, като си запазят качеството на живот, по-чистия въздух, по-малкото оживление и повече пространство, вместо пък да се сменят адресната регистрация в Пловдив и да закупят жилище там. Това е логичното обяснение, до което аз стигнах, защото не виждам друга причина наистина града с най-много индустрия и предприятия въобще в България да е изключение от това правило. А иначе, по правило, ясно е София, защо привлича хора от всякъде. Нали, това е причината и аз да съм тук, заради по-големите възможности и по-голям бизнес, който може да се прави. Нали, това не значи, че във Варна няма бизнес, но може би не и в мащабите, които на мен се иска да постигна. Да, София предлага повече възможности, да, съвсем друго ниво. За сметка на това пък Варна действа по същия начин на околните райони, примерно на Добрич, на Шумен, на Търговище и другите по-малки населени места. Така че има социално-економическа логика, която го налага това. Има ли изравняване в цените на имотите в големите градове? Наблюдава ли се такова? Не, мисля, че сме много далеч от изравняване на другите градове с София най-вече. Защото тук се случват сделки на по 2500, 3000, 5000 евро на квадратен метър. А поне в морските градове, като Варна и Бургас, там дали се доближават по някакъв начин цените? И това не е. Не. Нещо много важно, което ти каза за консултациите, че все пак е добре хората да се консултират преди да предприемат такива важни решения в живота си. Това е едно от най-важните решения, буквално. Най-дългосрочните задачи, които купуват. Точно така, и най-дългосрочните. Би ли ни казала как се работи при вас като модел на работа, като стратегия, изграждане на стратегии вътре в екипа, за това да бъдете успешни брокери, консултанти на имоти? Да, всъщност, благодаря за това въпрос, защото стратегията е това, което отличава нашата компания от всички останали. И това го казвам не от позицията на някой, който работи там, а от позицията на човек, който е работил и в други фирми преди това и който има поглед над работата на останалите. Нали, без да искам да кажа нищо лошо за другите фирми, разбира се. Но това, което, тъй като аз от 7 години вече се занимавам с обучение на други брокери, и основният ми фокус е да направя така, че те да предоставят максимално качествена услуга с грижа на първо място към клиента. Така го постигаме това. Постигаме го първо с много задълбочени анализи, които са доста на честа периодика, т.е. за нас не е необходимо да свърши годината, за да анализираме пазара. Ние това го правим на ежемесечна, дори на моменти на ежеседмична база.
Тези задълбочени анализи ни дават възможност да буквално да мислим няколко хода напред, какво предстои на пазара, какво би било най-удобно ние да предоставим като допълнителна услуга. Ето, ние бяхме първите, които въведаха възможността за директна покупка на имот, когато искаш да си продадеш имота, да може директно ние да го купим и да не минаваш през каналния ред, да го публикуваш, да чакаш хора да идват да го гледат и да имаш несигурност в планирането. Така че това е едно от нещата и тези анализи ни дават възможност да променяме стратегията и обучението си своевременно, защото знам, че първо на пазара много малко фирми изобщо предлагат обучение на брокерите си. Да, така е. А също така има и друг вариант да предлагаш едно и също обучение винаги, което според мен също не е работещ вариант, защото пазара е доста флуиден, доста променящ се и волатилен и какъвто е сега, не е бил миналата година. Докато вие се напасте според това, което се случва на самия пазар. Да, ние постоянно обновяваме стратегията си и обучението към нашите брокери, за да може да ги подготвим към днешната действителност, не към вчерашната, не преди 20 години, защото често пъти пък срещам и колеги, които са със самочувствието, че от 20 години са на този пазар, но реално за тези 20 години не са променили абсолютно нищо в начина си на работа. Та, ние това гледаме, да сме апдейтнати и синхронизирани с пазара и днешните промени. Да, тук разбиваме клишето, че да си брокер не е просто да продаваш имоти, а да наблюдаваш цялостно картината на това, абсолютно, което се случва да на пазара, да умеш да си гъвкав, да можеш да лавираш и ти в средата, да видиш какви са тенденциите, така че да предложиш максимално най-доброто на всеки, който е решил да купи. По принцип, в нашата работа, както във всяка друга, има и много добри професионалисти, да, има и маса, която са не чак толкова добри. Нали, аз за сега не съм намерила сфера, за която това да е, която да е изключение от това правило. Но ако искаш наистина да си добър професионалист, трябва първо да си изключително отдаден на тая работа. Трябва да влагаш много желание, страст и време в нея, mm-hmm, и да не преставаш да се развиваш постоянно. Първо, че трябва да разширяваш кръгозора си и полето си на въобще гледната си точка, да изследваш много други неща, които са взаимно свързани с пазара и рефлектират по един или друг начин. Ето, както е геополитиката, икономиката, световната, тенденциите, които често пъти идват от щатите насам. Въобще много глобално трябва да гледаш на нещата, защото те рефлектират върху консултацията, която ти ще дадеш на клиента днес. Това ли са качествата на добрия брокер? Това са едни от качествата, да. Постоянство, непрестанна жажда да научаваш повече и да се самоусъвършенстваш, за да можеш да дадеш повече полезност и да стигнеш до по-голям брой хора, които да се възползват от това. Каза, че се занимаваш с обучение от 7 години. От колко години обаче си в тази среда, в този сектор? И как реши да започнеш да се занимаваш с недвижими имоти? Ми, благодаря ти и за това въпрос, защото ме връщаш в едни много такива романтични години за мен. Всъщност, аз за мен, като завършвах училище, беше голямо предизвикателство да реша какво искам да правя, защото това беше много трудно решение, нали, към тогашната ми 18 годишна възраст и мога да кажа, че бях много неориентирана. Поради страстта ми към изкуствата започнах да уча архитектура, но ми се случиха неща в житейски план. На баща ми бизнеса беше в строителството, знаеш, че последва много мощна криза 2008 година, той фалира и спешно трябваше да се издържам сама. И случайно започнах работа в агенция за недвижими имоти, благодарение на това, че знам руски, а тогава единствено руснаците купуваха по цялото Черноморие. И стана така, че аз буквално усвоих занаят, в който се влюбих. Това може би наброяват 11 вече годините ми опит в сферата на недвижимите имоти, но спокойно мога да кажа, че кариерата ми започна тогава, когато започнах работа в настоящата компания. Защото затова ти казах, че имам база за сравнение, да, между различните компании, защото във всички останали, на всички останали места се работи много по-повърхностно и много по някакси там ти си подвластен на стечението на обстоятелствата и на пазара, докато тук, както ти казах, ние изпреварваме пазара и често пъти диктуваме тенденциите в него. Много повече дълбочина има. Имал ли си някога амбиции, намерения и желание да направиш нещо собствено? Да. Между другото, преди да започна работа в настоящата компания. Всъщност аз започнах тук с идеята да усвоя ноу-хау за работа с български клиенти и да си направя собствена фирма. Като основната причина беше, че не виждах никъде другаде да се работи по начина, по който аз смятах, че е правилно.
И ако трябва да съм честна, с изненада установих, че тук нещата, които аз се опитвах да прокарам преди това и смятах, че са правилни, си бяха просто нормалния начин на работа. Аз буквално бях с насълзени очи на обучението първите дни. Имах обучение, макар че имах известен опит преди това, както всеки, който започва работа в компанията. Но в последствие няколко неща ме накараха да не мечтая за собствена компания. Първото беше, че начина на работа абсолютно съвпадаше с моето вътрешно усещане как трябва да се вършат нещата, за да са качествени и да е правилно. Второто беше средата, защото родителите не са много прави, когато ни казват като малки, нали, внимавай с кого се играеш, с кого се събираш. Безспорно средата оказва невероятно влияние на човек. И те формира. Средата може както да те провали и да те тегли надолу и да ти пречи да се развиваш, така може и буквално да те стреля в космоса. Аз в тая компания намерих среда, която ми подейства точно по този начин. Видях хора, които имат също толкова големи мечти като мен и на които им се иска да платят цената и да ги преследват. И това беше второто, което ми повлия. И третото беше, че в компанията няма лимит на това докъде ти можеш да растеш и да се развиваш. Тоест, ако ти имаш желание, мотивация, както казах, готов си да платиш цената и не мислиш за това на първо място какво получаваш, а на първо място мислиш за това какво можеш да дадеш, буквално няма лимит за развитието. Ти можеш да стигнеш на много високи позиции и постове и без да действат тия принципи на шуробаджанащината, които са познати в България, само единствено благодарение на собствените възможности. С колко души работиш в един екип? В момента в екипа ми имам малко над 30 души, може би 35. Говорим за локалния екип, който аз управлявам директно, иначе в компанията сме над 100 човека, може би 120 в момента. И си живееш в София постоянно, така поне разбрах. Да, да, като изключим това, че всеки уикенд пътувам до Варна лятото, но това вече е по други причини, да. Добре, можем ли да кажем, всъщност какво можем да кажем за пазара на имоти в момента? Спокоен ли е? Какъв е? Спокоен е последната дума, която бих използвала за пазара на имоти в момента, но ако трябва да ориентирам повече хората в това какво да очакват, ще кажа, че пазара достигна своеобразно плато. Много забелязах, че много медии грешно тръбят няколко седмици назад във времето, че понеже цените са спрели да се покачват, сега следва да започне спад. Всъщност не е задължително да последва спад, когато цените спрат да нарастват. Може просто пазара да достигне плато. Време, в което цените да спрат да се увеличават. И точно тук се намираме в момента. Защото след последното покачване на цените, ние ясно видяхме, че купувачите не са готови да откликнат на това повишаване. Това го усетихме веднага по търсенето. И моето убеждение е, че цените няма да продължат да нараснат до тогава, докато доходите не започнат лека по лека да ги настигат, защото инфлацията, тя не се отразява само на недвижимите имоти, а на всички стоки, забита, храна, лекарства и така нататък, които са първостепенни по значение. Та това, което очакваме, когато доходите леко започнат да се повишават и да настигат цените, едва тогава да имаме предпоставка за следващо нарастване. Но това не означава спад. Другия фактор, който ще повлияе неминуемо, но не до там големи размери, са очакваното покачване на лихвите по ипотечните кредити от следващата година. За щастие, то няма да бъде толкова драстично, че да ни изненада по някакъв начин, защото нивата, които се очакват, са нивата, на които ние правихме кредити преди 3-4 години и хората купуваха без проблем, нали, включително и моят ипотечен кредит е изтеглен на такива нива преди 3 години и няма нищо нито плашещо, нито стресиращо в това. Въпросът е хората, които са изтеглили кредити на ръба на кредитната задлъжнялост, да могат да посрещнат повишаването на вноската. Затова съветът ми към хората, ако ще теглите кредит, наистина не теглете максимума, на който сте способни да плащате в момента, а бъдете разумни и предвидливи и знаете, че вноската не е константа и може да се увеличи и е добре вие да предвидите в бюджета си. Много често си задавам и въпрос, нали сега е подходящото време да се инвестира в закупуването на жилища. Твоето мнение какво е? Ими аз самата купих няколко имота сега, даже последния преди 2 седмици. Така че, освен личен пример, не знам как мога по друг начин по-добре да ги илюстрирам нещата, защото ако погледнем в дългосрочен план кривата на цените на недвижимите имоти, ще видим, че тя върви постоянно нагоре. Въпреки моментните колебания и плата, и дори спадове, тя върви постоянно нагоре. И предвид и политическите, икономически фактори, които
влияят и предстои да влияят следващите няколко години, очаквам голямо нарастване на цените отново. Защото приемането ни в еврозоната най-вече. Няма страна, която да е приета в еврозоната, да е приела еврото и нещо да е поевтиняло там, като за начало. А също и друг поглед над нещата е, че София е най-евтината европейска столица от към недвижими имоти. Ако съпоставим... Тук славям една звездичка, защото много хора казват... Примерно гледат някакъв апартамент и казват, аз за тия пари ще купя в Испания. Но, ще да дам същия пример, но да. Но много често хората сравняват, трябва да сравняваме столица с столица, еквивалентен град с еквивалентен град, а не да сравняваме столицата на България с някакъв по-второстепенен град в Испания, примерно, защото не е релевантно. София трябва да я сравняваме с европейските столици. И казваш, че сме така от най-евтината европейска столица. Да, от към недвижими имоти. Добре, а с нарастването на цените, това е също интересен момент. Колко още могат да нараснат според теб? Еми няма лимити, няма таван. Аз мога да дам един пример. Да направим, ето, или? Примерно, мога да дам един пример в дългосрочен план как работят нещата. През 94-та година можеше човек да си купи двустаен апартамент в широк център за 16 000 долара. От тогава до сега, сега в момента такъв апартамент, примерно, можеш да си купиш горе-долу за около 150 000 евро. Тук говорим за нарастване по 10, нали, без да отчитам разликата в курса на валутите евро-долар. Да. Така че нарастването може да бъде до... Ето, примерно, има в европейски столици, където квадратният метър е по 50 000 евро. Един квадратен метър площ. Така че има на къде да растат. Въпрос е, нали, как това ще рефлектира, защото пък, примерно, България е на първо място в Европа по собственост на глава от населението. Примерно в Великобритания тая тенденция е точно обратната. И то размерите са стряскащи. Примерно при нас е 90% срещу остатъка, докато там е остатъка срещу 90% тази, няколко процента, да, които живеят под найем. Е свързано, защото съм имала гост, който е казвал, че в другите страни хората живеят масово под найем, докато нас не искаме да си притежаваме жилище. Няколко са причините. Имот. Първата причина е, че имотите там не са толкова достъпни, колкото в България. Защото макар, че на хората тук цените им се струват високи, като съпоставим дохода, средния доход, примерно, спрямо средната цена на недвижими имоти, виждаме, че имотите тук са пъти по-достъпни, отколкото, примерно, в Германия, в Великобритания, в Франция. Това е първата причина. А втората, която аз до голяма степен я считам и за оправдание вследствие на първата, че има такова движение сред хората. Те смятат, че са по-мобилни, когато живеят под наем. Което всъщност за мен е твърде илюзорно и много повърхностно, защото ако ти си купиш апартамент и спре да ти харесва, може да го пуснеш под найем и да се изнесеш под найем, но пак ще имаш жилище. Така че по-скоро смятам, че това е оправдание или дори мога да кажа манипулация към младите хора да не си купуват жилище и да живеят под найем. Може ли да ни направиш някакво сравнение на психологията на чуженците, които купуват имоти у нас и на българите, които си търсим жилище? Или какви са ни основните прилики и разлики? Разликата в психологията, може би отговора, който търсиш, се корени малко по-назад във времето. Ето, аз имам поглед на това от момента, в който започнах да се занимавам с имоти по Черноморието, защото това беше един преломен момент, в който тъкмо англичаните бяха спрели да купуват в България, а пък доста масирано купуваха руснаците. И много зависи от къде идват чужденците, първо. Второ, зависи и техния социален статус какъв е. Защото англичаните, примерно, те идват от държава с по-малка територия и примерно в градовете всичко при тях е много компресирано. За Лондон особено знам, да, от хора, които живеят там, че и придвижването е много трудно и е много буквално всичко интензивно и затруднено. Те, примерно, като идваха тук, търсиха селска къща, може да е последната в селото, може да няма никакви съседи наоколо, още по-добре за тях, нали, търсиха простор. Докато руснаците търсиха точно обратното, защото не знам дали си ходила в Русия, аз съм била само в Москва. Не, не съм ходила. Ми там е всичко, макар че градовете пак са концентрирани много сгради, но там всичко е... по-грандомански направено. Булевардите са огромни, с много плътна, а сградите са отдалечени една от друга. Да, пак са много масивни. Тоест, дори много по-масивни.
те търсят всичко да ти е близо, да ти е удобно и да не се налагат такива големи разстояния да изминаваш. Нали, това беше назад във времето в курортните имоти. Докато сега по-скоро са едни и същи. Аз точно вчера бях на вечера с моя приятелка и двама нейни познати чужденци, които искат и планират да купят имот тук. Единият търсеше по-скоро вила, нали, съответно пак да е последна в селото, по-отдалечена. Докато другия по-скоро търсеше имот, който да си е в града. Нали. Зависи от лайфстайла на хората и от социалния им статус най-вече. И тъй като говорим за... Няколко пъти споменахме войната в Украина, няма как да не те попитам и за това дали има отлив на купуването на имоти от страна на руснаци по нашето Черноморие. Въобще какво се случва? Ами отлив от покупката на имоти от страна на руснаци има от много преди войната в Украина. Може би вече от около 3-4 години, може дори да са повече. Тогава, когато... Всъщност не, дори годините са може би 7, откакто руснаците започнаха да се оттеглят от българските имоти. Защо? Причината е влошаването на политическите отношения между България и Русия. Имаше период, в който включително руснаците очакваха репресии. И дойде период, в който президента Путин спря да разрешава на държавните служители да изнасят капитал в чужбина. Това беше първия преломен момент и реално те вече нямаха как да си изнесат парите, за да купят имот тук. Тогава се появиха слухове, че Европейския съюз ще увеличи многократно данъците на руснаците, което можем да кажем, че беше някаква манипулация, но неминуемо повлия. Всяка несигурност, знаеш, че разклаща тенденциите и още тогава руснаците спряха да купуват. Руснаците в момента фигурират на пазара по-скоро като продавачи, защото сега им е много затруднено идването в техните имоти по нашето Черноморие и по-скоро те искат да ги продават. Основните купувачи в момента по българското Черноморие са българи. Са българи. Как се печели доверието на клиента? С искреност и откритост. Защо у нас има едно такова недоверие към брокерите на имоти? Пак е част от психологията ни, да, сигурност. Да, безспорно. Да. Любима тема за мен, между другото, така че ми е приятно, че ме задаваш такива въпроси. Брокерството е много нерегулиран бранш в България. Тоест, ако ти утре решиш, може да отидеш да си поръчаш визитки, на които да пише Живка брокер и вече ти си брокер. Което всъщност прави така, че особено когато пазара е силен и се чуе, че стават много сделки, този бранш започва да привлича всякакви хора, без значение дали са били бармани до сега, дали са живели на село, дали са били автомонтьори и така нататък. И с нула знания те започват да наричат себе си брокер от днес. Нормално е такива хора да не могат да предоставят качествена услуга. Отделно от това пък има и хора, които спекулират с доверието. Аз знам за една фирма, която трудно да я наречем една, защото може би над 400 пъти те се сменяха името, регистрираха други фирми и така нататък, като това го използваха, за да избягат от лошия имидж, който идваше след тях. Безспорно има такива, за жалост, случаи на пазара и те повлияват на общото мнение за брокерите. Наистина, професионалистите, добрите брокери са много малко на фона на цялата маса брокери, които съществуват. Ние се стремим да променим тази картинка, но ще отнеме още време, безспорно. Как могат хората да се пазят от такива по-неопитни хора, които се опитват да навлязат в бранша по един и друг начин? И как да се пазят от измами? Един много важен въпрос. Добре е хората да избират брокера, не имот, защото това, което забелязваме, че масово купувачите, особено, като търсят имот, започват да звънят на десетки обяви от общите портали за недвижими имоти. Като повечето от тях си имат брокер, който върви с обявата. Да. Вместо те да изберат брокера, на когото да имат доверие, който да ги консултира и да знае, че ще бъде с тях до края в сделката, те звънят на посоки на различни брокери, при когото са паднат. Нали, това е първата грешка, която те правят. Аз би ги посъветвал по-скоро да се ориентират в избора на брокер, а той от тяхно име вече да се свързва с всички останали брокери и да урежда им оглед сделка и така нататък, защото така ще са сигурни, че ще имат доверен човек, който да им защити интереса. Иначе те попадат при брокера на продавача по този начин и могат да попаднат и на не толкова чист намеренията си човек. Това е първото. Другото, което е добре да анализират компанията, която избират, защото има много
особено новосъздадени фирми, които са новосъздадени именно заради примера, който порочен ти разказах от преди малко, защото старата фирма вече има лош имидж, има много хора, които са оплакали, и новосъздадена фирма. Другото, което е добре да изберат бранд. Защо бранд? Защото ето, примерно, мога да кажа за нас, че ние от 13 години сме на пазара и макар и голямата инвестиция, която правим в реклама, телевизионна и не само, няма реклама, която да е по-силна от мнението на доволните клиенти. Нали, естествено, няма и компания, в която да няма поне няколко недоволни клиента, но когато човек се стреми да наложи бранд и да инвестира в развитието на този бранд, да този бранд да се свързва с качество, той не може да се позволи лошо отношение, измамно отношение или спекулация. Така че това до някъде дава сигурност при избора на брокер, че човека, нали, поне заради, ако не заради вас, то заради собствените си бизнес намерения ще направи така, че да постъпи коректно с вас. А как може човек да се предпази от измами? Ами точно по този начин, като избере доверен партньор в сделката. Ти каза най-честите грешки, които се допускат. Има обаче нещо друго, което ми се иска така да изясним с теб, свързано с комисионната. Още нещо, което притеснява всички купувачи. Всеки си казва, но що сега ми взимат, нали, 3% комисионна? Какво се включва в този процент? Не е ли прекалено висок и защо е такъв? Аз първо ще кажа, че комисионната, стандартната комисионна за сделка с недвижим имот в България е 6% и тя се поделя между страните. 3 за продавача, 3 за купувача. Нали, 6 без ДДС, 3 без ДДС за единия, 3 без ДДС за другия. Като особено пък за купувачите и за продавачите, защото пък продажбата на имот също не е никак лесна. Там е много важно на каква цена ще успее тя да се случи, в какви срокове, дали това ще съвпадне с на продавача изначалните идеи, дали ще му помогне да осъществи по-нататъчните си планове, защото обикновено хората, за да продават, имат нещо последващо, което предстои. Да, имат нужда от бърз капитал. Да. Някои от бърз, други от повече. Да. Те не вървят ръка за ръка обикновено. Докато при купувачите и в двата случая се изисква много специализирана търговска работа. При продавача е планирането на сделката, стратегията за продажба, маркетинга, как да бъде проведен, работата после с купувачите, така че те наистина да купят този имот, защото има много купувачи, които харесват даден имот, но не го купуват. Така че това е тънката търговска работа там, докато при работата с купувача първо трябва брокер много добре да разбере какво те търсят, след това да им го намери, а след това и да обслужи сделката така, че да ги предпази от всички възможни подводни камъни в нея, като включително и да им спести максимално разходи при тази сделка. Така че... Кои са най-опасните подводни камъни при една сделка? Аз само нещо да вметна, докато съм все още на парите. Онзи ден пак имахме случаи с хора, които разказват как се гордеят, че са купили имот без брокер и са се спестили 3% комисионна, а са купили този имот с 23% над реалната му пазарна цена. Тоест, за спестят 3%, те са вътре 23%. Да. Така че често пъти брокерската комисионна може много да ви спести, а не просто да е нещо, някакъв утежняващ разход. И това далеч не е изолиран случай. Имаме цял списък с такива клиенти. За подводните камъни не казахме нищо. Какви са най-опасните? Подводните камъни най-често са юридически, а също могат да бъдат и икономически, примерно данъчни и така нататък. Примерно има хора, които не знаят... че трябва да декларират продажба на имот, какви данъци трябва да плащат в някои от случаите за нея. Това невежеството може да доведе в последствие до глоби, данъчни проверки и така нататък. Юридическите казуси са, може би, най-опасни, но далеч не само юридическите, защото документи може да провери адвокат. Нали? Добрите компании имат юридически отдели и адвокати, които ползват за да свършат тая работа и това се включва в тяхната комисионна. Но има и други аспекти. Има, примерно, обкръжаваща среда, ако щеш, съседи. Примерно, има някои блокове, които... Има блокове, които потъват, примерно, в София. Не знам дали знаеш за това. Много хора не знаят за това, особено ако са от други градове, нали, биха купили там. Има инвеститори, които най-вероятно няма да вземат акт 16 на сградите си, нали, разрешение за ползване. Това един адвокат няма как да го види по документите. Това може да го знае само добър брокер заради познаването в повече... многопластово на пазара.
и други подобни неща. Има инфраструктурни проекти, които няма как адвоката да види по документи. Да. Много фактори влияят. И все пак заради всички тези рискове, които могат да се случат и ги има със сигурност, увеличава ли се броят на хората, които предпочитат наистина да работят с доверен брокер, да, при закупуване на жилище, отколкото да директно да си купуват имот от продавач? Безспорно. Безспорно. Последните години, за щастие, все повече се увеличават хората, които те дори не желаят. Имаме хора, които идват, намерили са си имоти продавач, казват, искаме вие да ни направите сделката. Да. И това е много разумно и наистина призовавам хората не само защото съм от този бранша, защото самата аз съм на мнение, че когато човек върши нещо, много често му излиза, освен по-бързо, по-лесно, а много често му излиза и по-евтино да се плати на професионалист, който да свърши работата като хората. И накрая все пак на разговора ми се иска и за теб самата да си поговорим още. Много ми е интересен твой професионален път. Ти вече го разказа. Какви амбиции си поставяш и цели пред тебе? Ми, целите ми са... Имам по-дългосрочни и по-средносрочни. В общи линии основната ми цел е да успея да повлияя позитивно на животите на колкото се може повече хора, като им помогна да се откъснат от порочния кръг на работа, колкото да може да оцеляваш, и да им помогна да стигнат до първо финансова свобода, защото това е основното нещо, което аз работя с хората в екипа ми. И второто е до личностно развитие, защото те неминуемо вървят ръка за ръка. Човек няма как да порасне въобще като човек, ако не развива психиката си и съзнанието си. Така че това ми е една от основните мисии, да допринеса колкото се може повече хора да живеят свободно и финансово, и от към ограничаващи схващания, защото за жалост все повече наблюдавам как масово хората мислят на дребно. Те дори не вярват, че е възможно да живеят изключителен живот. Това е една от основните ми цели. Аз да живея изключителен живот и да помагам на други хора да го правят. Когато работиш с клиенти и съответно знаеш техните казуси, приемаш ли ги по някакъв начин лично? Влагаш ли повече емоции? И да, и не. Ще ти кажа защо не. Защото в началото на кариерата ми се позволявах да ги приемам лично. Но когато ти приемеш даден казус лично, това ти помага ти да се слееш с проблема и да не можеш да видиш решението отстрани. Да. Затова колкото и да ги приемам при сърце, вече не ги приемам лично, защото съм разбрала, че това ме прави по-малко полезна и ми пречи на адекватната, професионална и необременена преценка за нещата. Така че да, аз определено ги приемам при сърце. Разсъждавам как бих действала аз, ако съм на тяхно място. Често пъти им давам съвети, които са в посока възпиране на това, което те искат. Нали, много хора остават изненадани сега. Миналата седмица имах среща с... един инвеститор, да кажем, който има определен брой апартаменти за продажба. И аз му казах, не, няма да ги продам сега. Ще ги продам след 3 месеца. И той беше приятно изненадан как аз не целя просто да му взема парите сега, а по-скоро на база на неговите цели му предлагам по-отложено във времето решение, което обаче знам, че ще сработи по-добре за него. Какво за теб е най-трудно в работата ти? Най-трудно в работата ми... ако трябва да съм честна, малко трудни неща има в работата ми и това, нали, нека не звучи твърде самонадеяно, не го казвам, защото съм смятам себе си за твърде добра или нещо такова, просто защото моето отношение към трудностите е друго. Аз не възприемам като трудност някакви проблеми за решаване, да, напротив, за мен това са предизвикателства и са неминуемо пътя напред и изтъкан от такива неща, така че не смятам, че има някакви трудности. Има просто проблеми за решаване и предизвикателства за преодоляване и те дори ми доставят удоволствие, защото ме карат да се чувствам още по-удовлетворена, когато ги свърша. Много прекрасен край за нашия разговор и ти благодаря за него. Аз ти благодаря за поканата. Ти искрено успех в това, което правиш. Благодаря ти. Ралица Ценова, бизнес видео подкаста беше посветен на темата за недвижимите имоти, за пазара, за начин, по който се развива. Бъдете с нас и в следващия път.